Хора, вие сте с Балев DH. Много от този. Няма спирачки, бате. Ох. Чакай, не съм показал аз на камерата новата придобивка. SLX. Нови капли. Нови апаратчета цесен, де. Ново ухо за обтегача. Кодроно, а? Не мога да се обърна наобратно. Ама, гуми. Нова гума, една. Един брой. Абе, много добре така. Оп. Бургаски влог това. Дали ще го кача или винаги ще остане само единствено в GoPro-то. Ау! Дупка. Реко ме века предната е нещо заорала. Се върнем, като има нещо по-интересно за снимане. Не бе, от тук имах прибит. О, много трудно върти, бе. Ох, не го стигнах. Тос пак ще се уби. Бе, наистина, ай на Нептуна после. После ще скочим един нов скок. Ето аз никога не съм го скачал. Ето там към центъра някой стергап. Ай, ще го измислим в движение. Както винаги. Ох, бе, бати, добре майо. 50 санта. Оп. Турбуленция. Гледайте коса. Аба. Бутна колелото в входа. Надара тук всичко. Ужас. Виждате го. О, ес. Има много приятно с мекички гуми да ги пускаш. Тук има много пътечка. Оп. Дай видим. То пътечката същата, ама. Заминай. Ох! Та задната спратка за нищо. Мах ти скушен. Ето работи. Не е честно, брат, аз толкова се усилях от този скок, той лапи го скочи. Не е честно. Но добре. Една минута. И така, хора. Карай, скупшно е. Ей, тук сте с мене. По-добрия байкър от Гошо. Майко! Сега ще му тествам велосипеда с новите спирачки. Малко да му изтъркаме гумата. Опа, без да исках.
Ами много добре кацал. Да съм очистите, но все пак да го духа, защото е глупак. Георги! Час! Няма да го режеш. Момчета, виж са, представите ли? Аз съм хот-дог. Искаш ли? Казвай, казвай. Аз съм хот-дог. Аз съм хот-дог. Ти кой си? Хот-дог 2. Това няма да ми изрежеш. Не, ще го изрежеш. Дай. Гоша ми шла. Не. Глеса. Ничко, че. Банка. И аз на барничок, че съм мек гуми. Извинете! Какво? Чакай, че не оцелих пътя. Да, бе! Спирачки! Които ги нямаш! Бах това, бе. Аз, брат, мен ми отказа спирачката по едно време и тук се разбих долу на пътя, брат. Мале, виж мобилката на този. Мина. Не мога да е. Хайде, спущам се. Хайде. Ко направи? Снимаш ли? Да, ма не. То се е видял. Не мисля. Как падна? И как не го снима? И как сега? Ей те? И изтървах курмалото е така без да снимам. Аманото ли го време? Гледайте сега. Вай, то нищо не се вижда на GoPro. Ще трябва да буствам светлината. Стопи. Толкова. Къде? Ух, майко! Чистим съм карал много. Брат! Нищо не се вижда.
Бой. Да, как еще падни. Горе, лапка. Ето не, лапка. Той, чакай, че поводя. То тъмно. Снимай кучето на клипа. Снимай кучето. Опитвам се. Но е тъмно, той не се вижда. Той не е много светъл. Ела тук е моето куче. Чакай, Боре, ела тук. Боре. Качи го. Айде на се. Вижда се горе-долу, като усиля светлината. Айде така, припикай това жълто. Не дей. Припикай го. Не дей. Айде спрей камерата.